Не, шегувам се, спокойно, още нищо не съм казал. Здравейте, приятно ми е, аз съм Кузмо Караен и днес съм тук, защото искам да споделя с вас нещо много лично. И то е, че съм пристрастен. Трупоholик съм. Но се записах на терапия и вече почти 2 седмици, откакто не съм правил секс с мъртвец. Хайде, пляскайте ми, моля ви. Благодаря, благодаря. Все пак, за всеки случай, само за всеки случай, ако някой много умре, изнесете го, по-добре да не разбирам. Какво, обичате ли да ядете? Да, нали? Така. Хората правят чудеса от глад. Доказателството е канибализмът. Канибалът не е мизантроп. Той не презира човек. Аз да. Но канибалът никога. Напротив, те смятат, че хората са създадени един за друг. Макар че понякога малко им се повдига от тях. Как мислите? Какво ли си говорят човекояците, като похапват в техния Макдоналдс? Да видим менюто. Туристи! Много вкусно. Ау, какъв хубав човек. Сигурно е бил страшно симпатичен. Пък този е изтънчен. Да, тези хора обичат ближния си и наистина умеят да го готвят. Ами, какво разбират под китайска кухня? Искам 2 китайски крачета, 38 номер, с грухано рис, моля. Не тези с коравите пети, другите. Оставете, не им режете ногтите, няма проблем. Или пък ви като правите. Селски, да имате джуджета, лилипути. В такъв случай, бихте ли сменили кървавицата на дамите, ако обичате? И виждам, че кьонерът ви е добре охранен. Да го добавим в сметката. Да, канибалът е човек, който отива на ресторант и си поръчва сервитьор. Какво казала майката на човекоядеца? Цицероне, защо никога не ходиш да вечераш 2 пъти с едно и също момиче? Мога да я понасям тая, много е странна. Чули за Иполит? От една такава получил силиконово отравяне. Помислил снимките и плейбой за минут. Стига ли, хайде опитай поне картофите. Всъщност обаче, човекояците изобщо не са толкова зловещи, колкото се опитват да ни ги представят. Статистиката ясно сочи, че в България много повече хора загиват от глад, отколкото от изяждане. Не че няма и такива случаи. Ако в квартала ви обаче върлува сериен убиец канибал, най-сигурното за вас е да сте му съсед. Те никога не посягат на съседа си. Колкото и много да са жертвите, съседът винаги оцелява, за да даде интервю по новините. Той, господин Касапа, беше много кротък човек, такъв един тих. Дето си вика и на мравката подправяше, като си пинеше, поимаше цветята. Често ни носеше агнешко месо от село Буркани. Не беше стиснат. Много добре се спогаждах с кооператорите си, разбрани хора. Никога не се оплакваха от хобито ми. Само малко от уредбата. Резачки, разчленяване, бичуване, няма проблем. Стига да не се надува чалга късно вечер. Жените, които се влюбват в серийните убийци, струва ми се, че това е жена, която е направо невъзможно да разочароваш. Сигурно се разстройва, само когато гаджето изпре да умъртява. Какво ти става, скъпи? Понякога си мисля, че не знае кой си. Сякаш изобщо не си ти. Вече почти месец те убиваш. Да нямаш някоя друга. Мисли му, ако разбереш, ще те побъркам. Че той има ли накъде повече. Не може да не ви е правило впечатление, когато показват по телевизията някой такъв заловен психопат или масов убиец. Въпросният изперкал тип отчаяно крие лицето си с вестник или ръка или шапка. Какво точно крие? Не разбирам. За репутацията си ли се бои? Това, че го показват по новините, ще му навреди на доброто име и кредитния рейтинг. Не би да се притеснява, че няма да получи повишение в службата. Шефът му ще каже, като го познае: това не е ли Меладин? Доставчикът от Люлинския супермаркет. Ето откъде си е подбирал жертвите. Вече не смятам, че като го пуснат от затвора, трябва да го прехвърляме в новия мол центъра. Така че, за назидание предлагам да го изпратим в склада. Държал се зле с клиентите. Ял ги е. И ги е затварял в буркани. Интересно, как ли е превъртял? Може да от консервантите в храната. Или от работата. Някакво професионално заболяване. Не знам ли. Да работиш на щанд за ножове в кухненската секция, например. Струва ми се, че такова работно място си е малко страшничко. Представете си само, да седиш там по цял ден и разни типове да идват и да ви казват: търся ножове. Имате ли големи ножове? Ще ми се да е по-голям. Голям, дълъг, остър нож. За това съм дошъл. Харесвам ги насъбени и остри. Имате ли от онези, чието острията се точат и от двете страни? Такъв нож търся.
Трябва ми и нещо, с което да мога да късам. Спешно е! Да ви кажа, обаче веднъж дори самият аз си поръчах такъв нож от VS Teleshop. Да, купих си нож от VS Teleshop. Знам, че не ми вярвате, но кълна се и купих го. Беше късно през нощта. Пивах си след... добре да е секс. Гледах рекламата и на градус ми се стори разумно. Да, реже дъски, пирони, реже обувки. Да, искам го. Набрах номера от екрана и казах, че искам да поръчам ножа. А жената от другия край на линията вика: сериозно? Сигурен ли сте? Да не си правите майтапи с мен, младеж? Бат. И за какво му е на човек такъв нож? А ако ви трябва нож, който реже обувки, вероятно качеството на храната, която ползвате, не е на висота. Замислете се. Следващия път проверете дали не са ви продали копито. Или за всеки случай се прегледайте. Може би леко сте се смахнали. Какво? Да не би да се казвате Рамбо? Или знам ли, Киро Скалата? Така да е. Обаче мозъкът на мъжа се парализира при вида на красиви жени. И в тия реклами по телевизията непрекъснато използват това. Сещате се, пълно се до гърди мацки по бикини и около тях комплектно жове като за транжиране. И мъжът гледа внимателно жената. Тя стои при ножовете. Гледа, не може да откъсне очите. Интересно, дали ако си купя такъв нож ще получа и нея? Я да си взема този комплект. Ето как става. Не знаете какво разправя. Секса продава. Да, ама порното не го прекъсват. Ето защо обичам да го гледам. Или пък друга глупост. Видях в реклама по телевизията как един нов периоден препарат премахва петна от кръв. И като казвам нов, има предвид с 3 месеца по-нов от предния, съвършенно нов. Картината бе доста впечатляваща. Наистина бързо, тройно, ефективно действие. Ензими, иони и така нататък. Мисля си обаче, че ако цялата ти риза е в кървави петна, следствие рани от нож, например, значи си жертва на маняк, сериен убиец. Едва ли прането ще е най-належащият ти проблем. И после идват криминалистите да огледат трупа ти. Виждали сте го по филмите, нали? Размотават се с фенерчета наоколо, търсят улики, семена течност, сипват урина за анализ, суетят се и въобще изглеждат толкова професионално. Да, полицията има най-различни служби. Струва ми се обаче, че най-яката е тази на човека, който очертава трупа с телешир. Изобщо не е опасна, престъпниците отдавна са духнали. Работата ми изглежда перфектна. Не ми е ясно само как се справят, ако жертвата е починала в басейн, но карай. Не знам кои са тези хора. Предполагам, че са искали да бъдат художници, но не ги е било достатъчно. Цветанов, зарежи пейзажите. Не струва. Мислиш ли, че ако ти покажем мъртвец на някой тротуар, ще успееш да го очертаеш? Я да видим. Майко, колко крака има той? Нищо да е, карай. Може пък по-натам с времето да свикнеш. Задръж за всеки случай и телешира. Да. Интересно, как това помага случаят да бъде разрешен? Ръката му е била... Поглеждат го. Ръката му е била така, когато е паднал в антрето. Което значи, че убиецът е бил един доставчикът от Люлинския супермаркет. Батман си купува изгоряла кружка и си я завинтва в задник. Продължението следващата седмица. А сега едва и най-добрата част от програмата. Душът след шоуто. Затова искам да замижите всички 5 минути клекнали с ръце на пода и да не сте посмели да звъните в полицията, като се отдалечавам, иначе някой може да пострада. Това беше всичко от мен. Тайната е човек да знае докъде да спре. Какво? Шегувам се.